Усещам как изтръпват пръстите от бялото на листа. Но в сърцето на сърцето някой ми прошепва. Обичам. Тя, както виждате, едновременно усмивка и тъга. Или усмивка, родена в тъгата. Може би не е унася филтрираща и извисяваща тъга, която обичам да не спомня благотворно, но някаква умиляваща нейна специфична тъга, която държи очите и широко отворени, за да вижда пътя към дома и всъщност да си. Тъга, която липсва...